지내? 이씨 하고 뚝 뚝뚝이네 하고 뚝 뚝뚝뚝 이러지 내려서 ай направихме се в теб направихме се в теб не колко? Видиш как сега? По главата умерих. Ми не огледах, назад не огледах нигде. Само по главата. Само като тръгаш. Не правя ги, бе. Извъртях в цел. Само като чинуваш, като тръгаш, тогава и се вместах. И оп, застана. И аз стоя.